Добър ден! Започнах пак работния си ден. Сега ще отида да заредя малко нафтичка на камиона. Тук много по 1 км е бензиностанцията. Да сложим малко нафта, защото ме чака път. Днеска ще ходя до Аусбург от Хамбург. Няма 700 км. Завийте надясно. Ще трябва да сипя достатъчно нафта, да отида и да се върна следващия ден. Валя сняг тия дни в Хамбург, само че хората пръскат химии. И всичко няма заледени участъци, както се вижда, така че нормално се кара. Не е като в България, нали, да го писачават, въобще ако писачат. Тук се пръска с специални химикали, с гребла минават. Още като тръгне снега и няма и час, излизат машините. И сега всичко е почистено в момента. Надявам се по седмицата, където ще карам, да е почистено всичко и да няма проблеми днеска. Сега остава да заредя малко нафта и да отида в логистиката да си взема контейнерите. Да заминавам малко по-късно за Аусбург. Аусбург се намира близо до Мюнхен. По-точно логистиката, която хоря е в Герцхофен до Аусбург. Един остър завой. Ще трябва да направим до бензиностанцията, обратно, за да може да влезем в бензиностанцията. Това е бензиностанцията на 100 метра. Минахме патрулката. Тук големи дупки. Чудо се на тази бензиностанция. Явно ще трябва да чакам. Аз мога да ползвам само една колонка. Ще трябва да изчакам. Ето тук. Става тук. Ще бъдем тестера. Завийте надясно. След това